Здравейте, това е 15-минутното шоу, а днес наш гост е рапърът Спенс. Здравей! Здрасти! В доста много образи влизам вече извън рапа, така че да не се самоограничаваме. Не се ограничаваме. Да не си слагаме сами рамки, това напоследък ми е любимо мото. От какво има нужда българският рап? Българският рап има нужда, както от българския футбол, от спокойствие и уважение. Не знам в ролята на какъв сте ме поканили тук, но определено не съм дошъл да лекувам българския рап. Той дори ще има един GP, който има проблеми, отива там, казва си какви са му болешките, пишат му рецепта. Има един друг луд, дето раздава разрешителните, кой ще прави рап, кой няма да прави рап. Ако искаш да си правиш рап, отиваш, взимаш си разрешително. Даже скоро могат да го въведат и в Министерството на културата да трябва да го завериш това е разрешително. Става сложна бюрокрация след бюрокрация след бюрокрация. Все по-сложно и все по-сложно ще става да се прави рап. А можеш ли да дадеш някакъв съвет, тогава ти с дългогодишен опит над изгряващите сега хип-хоп артисти? Друсите по-малко, момчета. Какво ви буди сутрин? Алармата. Алармата. Предполагам светлината. Душче и кученце. Братовчет ми. Мисълта за даден човек. Алармата. Пееш ли под душа? Да. Понякога. Да. Рядко. Не мога да пея, не се научих така и толкова години. А какво пееш под душа? Разни класически произведения, оперни или някакви такива неща. Как се будиш сутрин и как минава един твой ден? Винаги се будя с вътрешния си часовник. Сега вече разбирам на времето защо баба ми си ставаше всяка сутрин рано и ние трябваше часовник. То просто от възрастта, като почне да остарява човек, вътрешния часовник си го буди. Значи си остарял, чувстваш ли се като възрастен човек? Толкова много, че даже чакам от Министерството на културата, кога една почетна пенсия няма да ми дадат. Наградиха ме на наградите тази година, една почетна пенсия и няма да се занимавам вече дисам соли и пули. Как разпускаш? Ние миналата година направихме едни такива серии, стана доста спонтанно. Тази година са много по-организирани баталите и ще направим 6 батала в грамофон следващите 3 месеца, 2 април, 2 май и 2 юни. Това са първи и третия четвъртък на 3 месеца. В грамофон ще има 6 серии. Още 6 ще направим в градове от цялата страна. И лятото, както миналата година, ще се събереме във Варна, клуб Екстраваганца за големия финал, където първа награда е 1000 лева. Така много андерграунд стартира, обаче много хора имат интерес към него, пращат своите анкетни карти, има събития в Фейсбук, много ясно описано какво се случва. Играе се схема от 16 човека на принципа на директна елиминация като тенис турнир. От 16 остават 8, от 8 остават 4, от 4 остават 2 и накрая има един победител, който печели това, че се класира на финалния турнир във Варна и освен това печели един запис на парче при нас в студиото. Тоест след миналата година целият този формат ние имаме, миналата година бяха 11 и още 3 от временно класиране върви едно. Няма да ти обяснявам сега, за да не те обърквам. 14 човека записаха парчета и сега ще излезе фристайл батъл компилация от миналата година. Всички победители им давахме възможност да запишат по едно парче и ще изкараме един продукт, който смея да кажа, че ще бъде различен, най-малкото защото участват съвсем различни като тип MC-та, като типажи, като начин на изразяване, като начин на рапиране. И така тази година ще бъде по-организирано. Миналата година оценяването ставаше чрез 3 гласа, 2 на жури, което каним примерно популярни рапъри, хора, които са се доказали през годините и третия глас е на публиката. Тази година обаче сме решили да експериментираме и единият от журите ще бъде вече само рапър, другият ще бъде журналист, да бъде човек, който е свързан повече с
не толкова с рапа, колкото с книжовния език. Може би по този начин ще стимулираме и самите MC-та, които участват, да не псуват като каруцари, а да се опитат по някакъв начин малко по-тънко така, нали, да се измазика. Дори с майката на някой, това там по най-лесния начин казано сме го чували хиляди пъти, под хиляди форми, знаем го. След като говорим за фристайл и MC-та, първият ни гост беше Атила. Какво е мнението ти за него? Оценяваш ли го като творец? Ами да ти кажа честно, може да прозвучи глупо, но не съм слушал много негови парчета. Но го оценявам реакцията на хората. Щом хората го признават, никой не може да те критикува. Щом имаш хора, които ти казват, харесвам това, което правиш, продължай да го правиш, по значение, ако някой каже, дори не ми харесва. Това всеки си има право на мнение. Но определено той поддържа underground живота. Може ли да ни разкажеш нещо за семейството си? Какво правите заедно? Не, вече почиваме заедно. През останалото време всички са на работа, други на училище, други на детска градина. Как растат децата ти? И опитвам се да ги затормозявам минимално с моите глупости. Тоест, по никакъв начин не съм си втълпил, че някой от двамата ще стане рап или R&B звезда. И моите болни амбиции не искам да ги предавам на децата, напротив, искам 3 месеца са лятото да тичат на пясъка, да са щастливи, да живеят детство, което мога аз да им осигуря, и това е и да си живеят като деца. Не искам да ги натоварвам с някакви медийни изяви и въобще да ги занимават някакви камери. Бил ли си някога на сцена? Не. Не. Да. И какво си правил? Танцувах народни танци. Свирил съм. На какво? На китара. Свиря на китара, на пиано, пея. Се занимавам с български фолклор от 13 години и съм бил много пъти на сцена. И не само в България, но и в чужбина. В гимназията бях в театралната трупа и участвахме в турне в Италия. Какво е музиката за теб? Нещо, което ме отпуска. Удоволствие. Добро изобретение на човечеството. Нещо, от което всеки се нуждае. Животът ми. Като част от живота. Част от моя живот. А какво мислите за съвременната рап сцена? В рапът има потенциал. Става все популярна българската рап музика. Според мен не върви много добре. Не знам, като цяло не съм много доволен. Върви нагоре. Между другото, сцената е много яко нещо. Ние в нашия клуб 180, покрай тези батали, за които ти разказах, направихме всеки понеделник рап занимания. От 8 до 11 идват MC-та, които аз няма да ги науча как да рапират, но мога да ги науча как да държат микрофона, да се чуват, да звучат добре, да балансират сами себе си спрямо инструментала, който звучи и въобще да владеят ситуацията. И това да тренираш, да бъдеш на сцената, също си има своето значение. Колкото повече пъти стъпваш, толкова повече вълнението е по-контролирано. То винаги го има. Когато спре да го няма, по-добре да не излезеш на сцената. Колкото повече контролираш и владееш ситуацията, толкова повече контролираш и владееш също и публиката. Помниш ли първото си изявяване? Първите ми изяви бяха вторник вечер Алигатор, Домино. Тогава стана там едно черно парти, за което само се говореше и нямаше как да разбереш, ако не отидеш на живо. Аз излизах, между другото, много под въздействие на алкохол. Не съм се другирал като сегашните, но вълнението го убива с алкохол. Тогава написахме тази прословута песен "Пияните чечковци". Аз сега вече мога да си направя лайфа. Сега тук казваш, правим лайф, натискам плея. 1 час сме горе ръцете. Ами без плей, копче, което да натиснеш, в рамките на 30-40 секунди нещо да ни израпираш за 15-минутното шоу. 15-минутното шоу с песнята и лошите ще направят лоу. До вечера на 4-ти километър, ако излезе в полицейска униформа, ще съм хитър Петър. Шегувам се, братле. Никак няма да е зле.
Иначе, между другото, болите, шмекерче, мекеме, само на Ти искаш ли да се включиш с мен да ми помогнеш малко? Поне. Наш гост е рапърът Спенс. Може ли да отправите поздрав към него? 1, 2, 3, джойнти запали и го завърти. 1, 2, 3. Искам да му кажа, че е готин, харесва ми. На партията в Ялта беше страхотен перформер и бих отишъл пак. Пожелавам му да продължава да твори. Да ми е живо здраво момчето, все така да продължава да прави истински рап, а не като другите смешници. Да продължава да прави хубави парчета. Да, прави много хубави песни, много го харесвам. Поздравявам го и все така напред да върви. Да продължава в същия дух. Пожелавам на първо място най-вече да е жив и здрав и да радва публиката. И да мачка конкуренцията. Песнята ни запали по БГ Рап! Мачка е животно. Щастлив ли си от това, което чуваш за себе си? Аз избягвам да се заслушам в такива мнения. Сега може пак да ти прозвучи префрацунено, чувал съм ги много пъти тези мнения. Наистина ме радват и съм благодарен, че ги има, но не искам да ми влияят, не искам да се заслушам, защото човек малко или много, като му кажат много пъти, въртле, ти си так, и почваш да се възгордяваш. Да, аз съм го преживял това със славата, с това да бъдеш конвертируем, да те спрягат постоянно наляво и надясно, като минеш по улицата, да чуеш дун шиба на патрулка мина и се изкефиш, да. Много е яко това и съм благодарен, че продължавам да правя това, което искам да правя, а не това, което се налага да правя, за да живея в тази тъпа държава. Би ли живял в друга държава? На този етап от живота си вече едва ли. Ако съм в ситуация, в която съм шапка на тояга, нямам семейство, може би бих пробвал нещо интересно да направя различно, но това е прекалено голям завой в живота да тръгна. Аз съм на мнение, че причината да се махнеш от тази държава, ако е да не можеш да се оправиш тук. Примерно, дори в моята позиция, където имам много приятели, не само фенове и така, ако тук в тази държава не мога да се оправя, от друга мога ли да се оправя? Ти от твоята позиция, където имаш тук толкова познати приятели, роднини дори, ако тук не можеш да се оправиш в друга държава, можеш ли да се оправиш? Може да се опитам. Ако ти го позволява ситуацията, си шапка на тояга, опитай. Самокритичен ли си? Много към себе си. Към другите се оказва, че ако съм много критичен, не го понасят. Затова съм спрял да изисквам. Искам само от себе си. В една от последните си песни казваш: синът ми те познава и не искам като тебе дрог да става. Пастет с дърма. Може много епитети синоними да се използват. А за кой става въпрос? За габровската Мадона става въпрос. Знаеш ли? Габровската Мадона. Не. Не знаеш? Не я знам. Едно много тънко момченце с грим и с чизми. Върти се на пилона от време на време, който му предложи дори може да си направиш един експеримент, ама не в такава обстановка на интервю, в дискотека, да му строиш един аспирин и да му кажеш: въртле, елата почерпа нещо яко. Ще го опъне без проблем. Защото просто е икономично, разбираш. Предпочита да го почерпа. И този е ял със сина ми на една маса и сина ми го познава. И не искам да бъде пример за поддържание за него. Тук мога да стана и много сериозен. А най-лошото е, че и габровската Мадона знае, че мога да стана много сериозен. Както си се лигавиме и си правиме така анимационни клипчета, мога да стана и много сериозен. Ами кого би искал да поддържава децата ти? Със сигурност не на такива наркомани. Някой се опитваше да ми обясни, че на времето аз съм бил същия като него, но аз никога не съм пропагандирал употребата на наркотици. И никога не съм искал да ме въртат, за да пропагандирам това нещо. Кой те ядосва? Избягвам да се ядосвам. Защо трябва да се ядосвам заради глупостта на някой и тъпотията на някой? Смея се. Искам да се смея. Това беше днешният епизод на 15-минутното шоу с нашия гост Спенс. Ще се видим следващата неделя. Много ти благодаря за участието. Благодаря ти и аз за поканата. Абонирайте се за канала на 15-минутното шоу в
YouTube. А пък тия, които ще може да ги поканеш да се абонират за моя канал Spence TV. Не забравяйте да се абонирате за Spence TV в YouTube.